Здравейте, аз съм Свето БГ, тук при мен са Master Funs, Master Vlog и там третия канал да го казвам. И Васил Кристиянов. Това тук е Bear Grylls. И това оцеляване в предела аз ще снимам в Master Vlog. Master Vlog. Master Ташак. А той не замеря. Bear Grylls не замеря. Ама и аз го замерям. Ще качвам само единствено, когато има някой смех. Това съм аз. Шикъв съм грозен. Аре сега се качваме. Тя в търсене на нова къща. Бегай, ще се ударя, бе! О, Джанки! Хайде! Сега... Слезите. Да се отрежем малко парче с Джанки. Добре, чакай. Това. Аз ще държа. Моето видео ще е по-кратко от на Василето БГ при положение, че ще започна да снимам Тук няма Джанки. и ще качвам в Master. Има. Това тук. Удържи го. Не реже то с нож. Пак реже. Така. Не реже то с нож, ама пак реже. Така, Алекс, много умни изказвания правиш. Като мен. Няма Джанки, бе. Айде. Ето го доска. О, чакай. Този какво ги О, с мене. Аз знам къде има по-хубави джанки. Баси. Чакай. Дръж, бе. Държа. Мощно да не мощно. Пусни. Така. Той е любословен. Дей да ядеш, бе. Аре. Да тръгваме да си търсим къща. Направо Джанки. Ти къде си? Окей, имаме храна. Ела да я скрием да се изсушава. На едно дърво. Да. Той е първия, нали? Къде ще живееш? Аз ще започна видео с горе. Кой ще ме яде? Аз. Изсушените калинки. Калинки. И така, аз сега само да си включа телефона, започвам. Ето го. Пич. Ела, нареди се пъти и го прибери това нож, бе. Ето вижте го кафе. Чки бурец. Здравейте, аз съм Master Vlog, с мен е Bear Grylls и Свето БГ. Ай сега... Имам и други два канала. И днес на оцеляване в предела. Единият ми и от другите два канала. В Master Vlog ще Да. Аз чух по-висок. по-висок колко. Добре, тръгвам да ходим да си търсим къща. Ето така отзаде ми харесва. Имаме храна. Аре. Ой! Без такива звуци, любов. Чакай сега. Лекси. Bear Grylls. Айде. Сега аз викам да тръгнем натам. Правим Така, помежду другото, отново съм с тези обувки. Карайте в коментарите да си правя интро. Първо, защото не си го обработват. Не, аз имам интро. Няма интро. Имам интро. Имам интро. Пишки, спрете да се спорите. Това не е храната. Любо, снимай храната. Джанки! Джанки! Не, още няма да ядем. Трябва да ги изпечем. Няма смисъл да печем Тъпо да се случи. Добре, вземи си една. Така, това съм аз. Спри. Взимам 30 сега. Айде. Сега, аз викам къща ни. Малко трябва само да я построим. Допостроим. Ой, Майкъл Джордан! Майкъл, утка. Там има нещо. Какво има? Бедъл. Шаци. Това да се вълни. Ето ни е къщата. Така, ето тук ще спим, може би. Да, тук е идеално място за спане. Така, това ще е на 2 части този епизод, защото шибания YouTube на телефона не ми дава да конвертирам клипове дълги. Повече от 20 минути. Да. Това е при мен, това е първа част при тебе, която е четвърта. Да. Четвърта, да. При мен е първа, при него е четвърта. Четвърта и пета. Разделено на 2 ще е. Любо, снимай как трябва. Ама как трябва да снимам човек? Абе, спри на пауза предете. Да, сега да сложим тук джанките, да се пекат. Така, само че ще ги сложа ето на така. Ето, пекат се джанките в момента. Оставете си дрехите тук, ако искате. Така, сега къде ще ни е леглото?
Къде ще ни е леглото? Я, елате да се качим нагоре. Окей, качихме се на покрива. Около е. Така. Пак нали тук кампим с АВП-тата. Така. Ето тук. Така, тук е хубаво. Окей, айде да наберем тръни за билки, ако някой се нарани. Да имаме да се превържем. След 3 години тук ще е пораснал доста. И сигурно Божидар ще го отреже. Не се знае. Окей, взех достатъчно билки. Айде, идвай. Сега, окей, къде е Беар Грилс? Беар! Къде си? Беар Грилс ще е. Сигурно са го изяли путките. Ако не кажеш, ако не отговориш си гей. Аз знам къде е Беар Грилс. Алекс! Какво? Така не ми се смейте от басета ВГ, защото ще се кажа свичера по много смешен начин. Остай си го е тук при храната. Сложи си го е тук да е. Как си въртам дрехите? Така, аз викам да съберем дърво. Да, върнахме се, тук нещо говорихме. Да, върнах се и аз. Айде да събираме дърво, Бер.